и веков. Амин. Божието благословение и Неговата милост да е с вас. Да сте живи и здрави. Всемилостив Бог, Светата Богородица и Свети Игнатий Богоносец да ви пази, да ви закриля. Както чухме, както прочете Стефан, че когато са го хвърлили Свети Игнатий на лъвовете, когато са го хвърлили и са го разкъсали, единствено само сърцето не са му изяли, защото вътре в сърцето бил сам Господ Исус Христос. И затова е Свети Игнатий Богоносец, защото е носил Бога в сърцето си. Да сте живи и здрави, дълги години, все така да се събирате и да има мир и любов в християнството и в братството. Да сте живи и здрави. Заповядайте, вече наливайте се ръкинка.